Здравейте, пичове, аз съм Фанта и както ви обещах в предишния клип, ще направя клип в един голям хубав сервер с много хора и Ивайло, дето ми е много добър приятел. Той е на ние сме полицайите, аз съм Русев, кичиста, всеки са за него да ще приемаме. А този Ивайло, дето ви викаме на 26 години и... майка, не! С Бога ли ще отидеш ти, бе, могло! Майко, важно. Ето още една престрелка с АВП-та. Предишният епизод мисля, че ви показах колко съм добър с АВП. Този е много добър с АВП. Да. Да си купя емкани, какво да си купя? Даже са ми джумпър, виж как. Бъни хопа. Откъде застава? Виждам го само за това ти го бил. Че кажа по-добре прети да чекаме. Майко, те от Хикса ли да ти Хикс ли? Как му викат на ти Хикса, май? От Хикса. Да? Майко е там, май чаме пек дях. Майкът! Какъв е то, све? Това е хака. Значи, и шазъл. Ама убия. Влезе ми в крилото гърно. Това е хак днеска. Това. Админън. Той императора, дете спектейтър най-долу. Май е създателят той на сервера и искаше той да му сподели екран, нали, в скайпа. Той му сподели екран и се оказа, че е бил лаухак този, дет ме уби. 2 за 1 или 1 за... не знам как се казва. И е лаухак. И сега си го изстрел, нали, пред това и сега не е с лаухак, ама май, че пак е с лаухак, защото не знам, те пък тук много добри се изкараха всички и това точно най-много ме притеснява, защото искам много хакове влизат и... Аз брат му, ако искам да кажа. Așa чакала, să îmi bag mai. Are eu идвайте, бе, майка. Ули, бах ти хедшота. Да, между другото, като ударите хедшот, излизат едни неща. Кът такова. Аре, ела тука, бе. Майко, АВП. Тук е сега. Гледайте сега, хора, това не е ли малко хакерско сега? Всяка дой ще му уби, аз. Колко съм се скъсал да играм. Него! Пак не видя. Добре. Гърбачи съм. Между другото, сега ката съм много добър. Скакам. Аката ми. Казах кака ми, ама. Вместо ака. Акака ми. Акака ми. Моля те да имаш патрони. Той пак тос. Също по-дълго е тос. Сега тос ме разбра и сега ще ме ти. Ела, бе. Абе, как ги мразя такива гърбачи, ама не знаете колко много ги намразил, човек. Спечелихме, като обезвредихме бомба. Разбира се, както винаги аз бях кома мъртъв, не даже бях на седото ми 2. Монитор, не мога, аз да бъде никога не мога. Окей, мога се. Тъй, флашката не мисля тук да се гледай сега, бати главанаците, те понижи идват и тук на Хикса. Не знам какво е той Хикс, Микс ли, какво е, не ме интересува. Горе, явно... Не. Тако с АВП и такива, ама особено е тоя, какъв е, Дев там, не го знам кой е той. Абе, те моите, бе! Но, смисъл, тук е така мислих за терориста с това, дето има на главата.
бе, забравя го. Едно чарган, толкова се едно такова. Както и да е. Добре, къде са? Някъде насам, аз понеже не играя с звуки. Така да не говоря за този дев, сега ви казвам. Говоря един деца и кръстил за главни букви, мисля, че е терорист. Да, не, от нашите и под мене. Вижте, аз съм много. За дев точката дете. Него го говоря напреди да аз говорих, чак забравих. Така казах, много добър този човек. Много, гледай, това най-манервият е тези щитове, аз зато и дори не влизам и терорист да фак. И го цели го заблута. За и той го говорих напред, че спомислих, че видях. Да, малко плякам като ги взема. И то пак е тем път не. Сега и там ще дойдат. Чудно няма никой. Това за първи път. Ивайло. Рипнал. Добре, къде ма чакали ти, бе? Ого, много добре. Ето, ще има ефекти, това, щом се пази. Всъщност, аз ако играя звук, имам един клип, който играя с звук. Много гадно се чува. И само го качу. Видяхте ли какво излиза като даря хедшот? Не съм го качил този клип, защото звука е гаден, досаден направо. Само той се чува като гърми бам-бам, бам-бам. Бомбата. Аз като видя бомбата на змията я пазя, чакаля е смисъл. Пазя я, нали? Те не вземат, схващат и нямаме къде идеята. Да, това е. Мали, тук големи чакали падна, бе. То се мой! Yes! Много чакално става с тези снайпери, бе. Чакай с тези снайперисти, да! Каква реакция! Нали, нацепи, обръщам се и бамбото и го убивам. Тук като искам ще не мога. Ето се мой. Мой си, бе, Добре, така на едно мразя, като почна да сменят оръжията, ма що пък и аз не знам. Ето трябва да го убия за нашите. Пак ти хедшота. Добре, още някой един остана. Кой той? Боби. То са някакъв много бъдещ. Направо бахте бъдещия. Не, само не е това. Аз викам бахте този Боби. Защото този Боб е много цъка. Сега мене ще уби, да, мене ще уби. Той е лаухак, той момче е лаухак. Ти лаухак. Ти лаухак, победихме, защото обезвредихме бомба. Гледайте, всичките баста панарите. Мухлювци, човек. От всякъде, копаци, мухлювци, не са ли, знам. Но са ни кадърни, бе. Не кадърници такива. Същото играят, брат. Пли се, молеца, бе. Дей, ман. Аз ли не мога да играя коста, бе. И как съм ята. Как е много смешно. Право да се скъса. Флашбан! Майко направо. Те са тапанарчи са, да, те са... То сигурни, бе! Го излагаш са те, бе, мухло. Не искам да го виждам, чето. Излагаш са, виж убе... Бях го! Майко двама, майко трима! Не, бомба! Не! Ури, не! Само убиха хора. Не са. Никакъв случай! Да се бях мръднал, да не бях хляка. Никакъв случай ме убиха. Окей. След това за клипа. 12 от 16. Мисля, че бивам. 9 минути 10 стана. Така че, след това е от клипа.
Аз бях Фанта и днес играх в CS. Може да има и следващ епизод, може и да няма. Може и да няма, казвам, защото едва ли ще снимам на CS, защото понеже всеки ден играя в този сервер. Забавно ми и сега да снимам. Говоря като с нали. Добре. Аз бях Фанта. И мисля, че ще се видим в следващия епизод. Може би на CS. Може би на CS. И айде, чао!